Честванията в Горна Оряховица започнаха с тържествена сесия, на която бяха представени носителите на тази годишните отличия. Голямо щастие за мен е било, когато се свирили химна на България на разни първенства в чужбина. И сега голямото уважение за мен остава, когато отида горе в залата, да му посрещат децата и треньорите с голямо уважение. Благодаря ви. Поздрав към всички жители на Горна Оряховица отправи кметът на града Добромир Добрев. Мъдрите казват, че човек е толкова голям, колкото големи са мечтите му. А моите мечти са като вашите. Те включват желанието ни да живеем по-добре и по-сигурно в нашия град и да се радваме на успехите на децата си. А кулминацията на днешния празник беше откриването на нов паметник на банкера Атанас Буров. Той е дело на архитекта Драгомир Йосифов и скулптура Борис Борисов, а родственик на видния горнооряховчанин припомни част от заветите му. По-дивна, по-прекрасна, по-нежна страна от България няма. Дори бедни да сте, работете за нея. Тук умрете, тя земята, която ви храни и закриля. Заклевам ви, никога не я изоставайте. 54-та година. Празникът на града продължи с музикална и танцова програма на централния площад Георги Измерлиев.